Rolling Time Machine, Хачи-Пупу. Хачи-Пупу. И искам или това Big Bear, Little Bear, или ето това Bunny Snow Cone да ми се падне. It's a little fuzzy. Oh my god, what is... Папа разсели. Oh my god. То ти кажи здравей на моя влог. Здравейте! Two hours later. Поста хора! Ето не можеш ли ти също да позираш? Я! Сега ходим към Airbnb-то. Хора, играем на Escape Room. Хора, ние сме едно с природата. Много е широко и хубаво и е пуснат климатика. Hello! Hello! Вижте колко е хубаво! Взехме си вода. Сега отиваме към хостела при другите. Хора, това е мой лидер. Да. Say hi to my vlog. Hello, hello. Like a bag of Takis. Shit. I'm the shit. I'll be. Like, you should have a tattoo? Това сме ние след инстант кепаш, нещо такова. Някакъв клуб в Унгария. Клуб, много туристически клуб, безплатен. Силно препоръчваме. Идвайте с приятели задължително, ако не се запознаете с непознати хора. Избягвайте австрийци, немци и датчани, моля ви. И, беше много фън, аз нямам глас в момента и съм супер потна. Искам душ. Да. Хора, вижте ни униформите. Team 10, bro, Team 10. Детски стъп. О, Тимот, окей. Don't hurt me. Thank you so much. Thank you.
So messy. It's so full, guys. Oh my god. Хора, надкава жега и във Виетнам не може. Хора, аз ще се къпя за трети път днеска в... Но Виетнам няма такова нещо. 3 hours later. The next day. А то со спиром. Имам. Продължавай, нали искаш да си заредиш твоя телефон, трябва и моя. Para ti que piques aquí un